Последните 5 години бяха истинска въртележка за нас. Като хоби проект нямахме супер много време да отделим за развитието му. Беше оставен на самотек. Понеже съдържанието бе там, юзерите също бяха там. Сега обаче, последните месеци се амбицирахме да променим това. Редактирахме всички съществуващи уроци. Видяхме обратната връзка под формата на имейли и коментари, които хората са ни изпращали през годините. Ревизирахме упражненията, оправихме пропуските и грешките, които намерихме. Допълнихме с липсващи илюстрации. Щастлив съм да ви споделя, че сега проектът е в много добра форма и визуално. Има и добавени нови страници. Подобрихме шрифта, за да е по-лесно четим. Добавихме страници, които да обясняват кои са били нашите партньори през годините, каква е нашата мисия и за какво в крайна сметка се борим. Направихме технически промени, които направиха сайта изключително бърз и достъпен от всяко едно устройство. Подготвяме нови уроци. Ще възстановим и нашия имейл бюлетин за най-верните ни фенове, които ще получават и допълнителни ресурси под формата на самообучителни материали и неща, които ще им помогнат да се самоусъвършенстват. Ако не си се записал за имейл бюлетина, сега е твоята възможност. Ако мислиш, че можем да добавим още нещо полезно, което да помогне на всеки, който иска да се обучава безплатно по английски език сам, напиши ни коментар.